I will never allow the creation of a central bank digital currency. Към днешна дата цифрови валути на централните банки, или накратко CBDC, са ключов фокус за над 130 държави. Но този глобален процес се сблъсква с технически и социални регулаторни предизвикателства. 7 държави и един валутен съюз имат действащи CBDC-та. Бахамските острови пуснаха $100 през 2020 година, първата CBDC, но само около 8% от населението я използва. Ямайка въведе JAMDEX през 2022 година с ограничен мащаб. Източно-карибският валутен съюз стартира D-Cash през 2021 година. Проектът за CBDC в Еквадор се провали и беше закрит, защото никой не искаше да го ползва. Нигерия, държава с 230 милиона население, пусна eNaira през 2021 година, за да интегрира финансово 40 милиона души без банкови сметки и да намали разходите за транзакции. Само 0.5% от населението